Ще ни обръща. Давайте, ще ни снимаш ли филмче някакво или... О, не знам. Подказвате, че точно фил... Не, не, това е филмче. Да, ще ни снимат някакво филмче да гледаме. Е, не знам. Ето се бяхме забрали с обидата, има ограда още. А добре, що не сте влезнали от тук, защото не сте знали? Не, ние влезнахме от тук, после прескочим. Има разлика, нали? Да снимам тук от тия колони. Е, тук гледахме, гледахме. Аз не е ли говорим? Ладно, и казах, че това е.